Дами и господа, този поздрав е специално направен за Али арматуриста, отруен, и за прекрасната му жена Зинеп. Също така за техните две прекрасни дъщерички Назла и Зейджан. За най-големия, за Али арматуриста. Хайде брат ми Али патрона, павардан, оруен ке фамилия са. Я шапала от Али отруен, о Али арматуриста, си уния наруен. Всяка майка Али не ражда, той е вълк единак и си манвари фамилия. Има жена къща палат и най-красивите дъщери Назла и Зейджан. Вали гърми на Али арматуриста, пак му върви в обектите, той е човека. О, сине, те шунен душман, наш тип е равен мероме. О, Али арматуриста си машина. О, ти си легендата на Руен, обарето му как обаре вилеско. Е, Али единствения от Руен. Вали гърми на Али тигъра, отново му върви в обектите, той е човека. Тешунена Али арматуриста. О патрони, о най-било, о най-зорало, о